Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. По-хладно от обичайното за периода ще се задържи времето и утре с преобладаващи максимални температури между 21 и 26 градуса. Облачността ще е променлива след обяд над източните и планинските райони, по-често значителна, но ще е без съществени валежи. Ще духа предимно умерен северо-западен вятър, но в 18 области от страната е обявено предупреждение от първа степен код жълто за пориви до около 70-72 км в час. По Черноморието облачността ще е променлива, след обяд по-често значителна, но и там ще е без съществени валежи. Ще духа умерен вятър от север-северо-запад, който до вечерта ще отслабне. Максималните температури ще са между 24 и 26 градуса. Температурата на морската вода е около 25-26 градуса, а вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. И в планините облачността ще е променлива, след обяд по-често значителна, но без съществени валежи. Ще духа силен северо-западен вятър. Максималните температури в курортите ще са от 9 градуса на Алеко, около 14-15 в Боровец и Пампорово и до 20 градуса в Банско.